Добър ден, Мерцедес C класа 220 CD 2012 от Кюлер смяна. Вече сме го сменили. Да кажем бързо. Какво трябва да се махне? Салите. Хидравлична помпа. Качече компресора настрани. Охладителя на агера. Металната решетка. Има една планка и да се сваля и тогава се сменя. Елементарно, но много работа. Предпазната кора също се маха. Не може да се отбива тук на агера.